Здравейте, днес сме на Национална астрономическа обсерватория Рожен. Там сега ще отида по стълбите. Ще покажа входа там. Ето настроение. Ето тук има някаква изоставена къща. И от тук ще покажа. Ето. И ето това ще е входът. Ето това е входът. Ето и тук ще сляза да ви покажа. Ето тук какво пише. Света Троица, 1935 година. Там наоколо да видите. Това сега е в планината Родопи. Добре, това пак се казва, това е Национална астрономическа обсерватория Рожен. Добре, надявам се да ви харесало и чао!